приятно гледане от мен и от тези двете. Мамо, спирам да викам, спирам! Не! Ще да смачкам. Насякам ти всичко. Така! Чакайте сега да си скрием утрата. Какво, мамо? Ти си крещял. Спирам, не. Брат, защо ми звъниш? Живеем в една къща! Ало. Ама аз крещя, защото ми звъниш, разбираш ли? Спри да ми звъниш, защото умирам и ще побеснея. Живеем в една къща. Остави ме на мир. Престани да ми звъниш. Умрях заради теб. Заради теб. И си виновна. Еми, има, повече си има да върват си игри. Поеми отговорност за действията си. Еми, аз нямам никакви. Значи слушай сега. Слушай сега. Живеем на две. Ама виж сега, 2:30 в събота, мен не ме, аз живея в Люлин. 2:30 в събота, хората правят ремонти по 20 години тук от 8 сутринта. Това че съм викнал 2 пъти изобщо не ме. Не дей да ми звъниш. Ще ти блокирам номера. Чао. Ще измисли някакви игри такова, ама Facebook. Юху! Прасе на Коледа, чувал ли си? Wait a minute! Аз отварям врата и две нагоре. Мацат на мезенците, глупостите, аули си. Как ме удари? С какво ме удари? Stop fucking your microphone, бе! Are you fucking crazy, бе? Are you fucking normal? Прогрес между другото. Гледай какво прави! Малкия пук, махай се от тук. Махай се, не. Просто няма да бъде в стаята. И ако си мислите, че това е някакво случайно гребенче, това е гребенче за брада, патеце. Не някакви лайна. И така сме симпатяги. Мале, как праднах, братле, направо. Ко стана, бе? Ехе. Какво стана, бе, брат? Аз мютнах ли се? Или? Така. Нека го видиме тоя интернет колко е хубав. Oh my god! Намерих един много як сайт. Чай, тук излиза нещо. О! What the fuck, брат? Аз буквално от инкогнито прах това. Това само скамва тук хората. Това само скамва хората. Тоест тя, нали, има бойфренд, има женена е вече, има пари, нали, защото вие изкарвате супер много пари. Има security, защото вие просто и предлагате всичко, нали, смисъл имат къща, има абсолютно всичко, за каквото се сетите. Що тогава ние, като сме превъртяли живота, да не може да спим с различни жени? Мъжете да не спят с различни жени, това исках да кажа. Брат, много мраза тролове, знаеш какво ще банна? Защото си правиш на интересен братле, някакво 12 годишно хлапе си прави на интересен братле. Бам! Пълен ретард. Аз саде... Сисо, гледай. То ще прича на Анди Студио. Значи, виж сега, аз причам на Анди Студио,
А във видеото на Ангел Студио, не питайте кой е този канал, който не знае какъв е, няма значение, където е видеото с Корка на Ангел Студио, участва той. Не, мани, той е някакъв много уирд. Буквално, what the fuck да ме вземам, бан на Twitch за това. Чувате хубаво. Му сложа гейм. Сега чувате ли ме добре? Сега братле, не знам дали ме чувате хубаво. Дук, ясно, аз братлета чувам много добре. Да, ви момчета, чувате ли ме добре? Стига ви толкова. Педали. Ай, стримче. Кога ще пътуват? Никога. Не, няма да стане това. Стига. Спейшип. Добре, базикал се. Пранк на Ангел, дръпни ръчната. Не, няма. Тя не държи. Няма да го И ще я дръпна ръчната. Не. Ето. Дръпнах, ето. Чули как изпища, че е пуста ръчната? Доволен ли си? Ето, дръпнах ръчната. Дет и Ринка от квартала, дет си миеше путката на такава мивка. Пръсти да говориш карати на моя стрим! Не. Точно един месец. Като някаква такова. Обаче се чувствам... Но направи, бе! Абе, я цъкни малко, че си постана от дигоморко, бе. Ей! Майка ти и сири ни дай, ба. Малумно тъпо сирене. Не. Проклето да ти, ба. Ти си тия косми, ба. Гледай песен. Имаш паяк на рао, стига, бе! Олигофрен! Кво става, бе, пич? Сега ще си я паси, умни ли сте, бе? Пак ти гадните копелета правят, стига, че ме е срах, бе, умни си! Holy shit! Пак ти олигофрените, сега си я паяци, бе! What the fuck? Какъв е този нос? Какъв е този нос? Абе, аз както си ли съм? Какъв е този нос?